Един народ белязан с вековна кървава история, държава с чуждо праве и с чужда аудитория. Отново сме георите на турските поробители. Върнали сме филма, но не сме само зрители. Отвори очите си, виж на къде ни водят. Ще мълчиш, щом отново ни поробят. Страданието, оковите, кръвта ни ма забравя. Убиват вярата, културата, пограбват България. Кръв, път, болка и скръп. Колко хора са умрели, колко още ще умрат. Колко са се предали, колко много са си били, главата си дали, но главата не склонили. Много болка, много мраза има в моето сърце. Отново виждам нашата кръв по тяхните ръце. Неща по умес, неща страдание и скръп. Не искам да съм роб, свобода или смърт. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете е на този чумата. Кръв потича, що ме време се разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете е на този чумата. Кръв потича, що ме време се разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Все пак това е България. България и застигнах. Но утре може да се нарича друго. Как? Преди се наричало Византия, след това се наричало Османска империя, после се нарекло благодарение на турците България. Да, това е България, господина Танкенар. Няма да сведем глава пред вас и хората на Доган. Настъпи време за разплата, за борбата в страната ни. Започнахте войната, сега пазете главата си. Защото никой българин не понася убиите. Така че за чудете послед години с пистолети ни видите. Не можете да ни убиете, дори на мястото на църквите да сложите джамиите. Аз съм българин с българска кръв, с български дух. Аз съм българин като Симеон Кубрати Аспарух. Помним Левски, помним Ботев, всеки български юнак. Помним месца Април, помним Шипка, помним и Батак. Помним тъгата, помним джамата, помним също и Етагана. Помним всеки, който хвали Библията пред Корана. Нищо по-умес, нищо страдание и скръп. Не искам да съм роб, свобода или смърт. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете е на този чумата. Кръв потича, що ме време се разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете е на този чумата. Кръв потича, що ме време се разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Автобуси с фалшиви гласове, ДПС, младите дори не гласуват, сякаш хич не ги е бе. Когато си пред урната на изборната дата, кое ще избереш, оковите или свободата? Свободата ще се боря дори с пушка в окопите, но няма да оставя да ни вземат родопите. Къде отиде волята, къде са борбените българи? Не искам новото Косово да се окаже Кърджали. Не искам да сме отричани, а турците обичани от нашите сънародници и новите еничери. Българо-мухамеданите, които Доган потули. Нашите братя ни мразят и ни наричат геури. С тази вяра секш на дявола продадоха душите си, отричайки произхода си, плюха върху гроба на дедите си и върху тях самите. Ако те бяха живи, щяхте ли да ги гледате в очите? Аз не знам бе, развявам българското знаме. Всички предатели, кажете как не ви е срам. Сега в нашата държава някой друг ни е шеф. Продавате България да гушнете някой лев. Гледаме български новини на турски език. В нашата държава начало с турски политик. Знаете, ще сведем глава и ще падне на колене тогава, когато последният българин умре. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете е на този чумата. Кръв потича, що ме време се разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете е на този чумата. Кръв потича, що ме време се разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Тази песен не е насочена към обикновените хора, а към тези, които използват турците и българо-мухамеданите като оръжие срещу нацията ни и цялата им държава, а именно Ахмед Доган и ДПС.